Приятно да заявя, че втория бус вече е на лице с подкрепата на инженер Пламен Тачев и фирма Калинел. Така че има хора, които наистина мислят за МБАЛ Червен бряг, за общинската болница. Благодаря за съпричастността господин Тачев, която винаги сте оказвали и както виждам, се продължава всяка една нужда да отговаряте на нашите, така да се каже, искания за подкрепа и помощ. Искам да кажа само, че когато става въпрос за здраве, трябва всички само да мълчим. И такива като мен, такива като моят приятел Калинел и всичките хора, които могат, трябва само да помагат. Само трябва да мълчим, когато става въпрос за здраве и само да помагаме. Защото здравето няма ли го, няма нищо. Няма на лоб, няма изведение. Пожелавам на всички вас, на всички приятели, на всички колеги и ваши, три неща. Здраве, здраве и третото как ще я говорите? Пак здраве. Това е. Така че всички други приказки са излишни, всякакви други помпозности, нали, не трябва да се случат, трябва да се помагаме. Аз така имам удоволствие, възможността, нали, с доктор Костадинов да сме отдавна приятели, но не само това е мой мотив. Знаете, че аз не си кореняк. Аз не си тук, така че край на краищата давам душа и сърце, за да мога да помогна. Защото това е, няма ли разбирателство, няма ли обич, няма ли взаимопомощ, няма ли здраве, другото само така. Това е. Заявявам, че и винаги съм заявявал, че когато има нужда и когато се налага, имам възможността, дай Боже, повече такива хора като нас да помагат, да могат да случат нещата добре. Така искам и да споделя извън всички нещата, които имам, а не за тази операция, която хората в България, която благодарение на моята инициатива и приятели, които се показаха в причастни, това число Бойко Борисов, Христо Стичко, Фънтин, успяхме наистина да върнем надеждата и да върнем един човек в мод с нормалния му начин на живот, говоря за Николай Веселев. Тази операция, която за първ път се е правила в България. И шефа на здравната каса беше, който оказва подкрепа, кой ангажимент да се вкара в съвета на директорите, за да може и това последствие. Така че трябва да помагаме, трябва да правим първи стъпки, защото на хора и трябва да се... 3 години и половина, господин Тачев, може много да помагате. Виждам, че във всеки една нужда, която има болницата, вие също двете очи и лицето към нашите проблеми. И аз също ви пожелавам здраве и успех, защото такива хора трябва да успяват. Купуването и продаването на гласове е престъпление.